седмица. И така, шестата тема, която разгледахме с вас, беше свързана с описателните числови характеристики на разпределенията, т.е. реално с описателните числови характеристики на съвкупностите. Както казах, в тази тема ние разглеждахме признаците отделно, независимо един от друг. Всеки признак сам за себе си. Сега в тема номер 7 ще прехвърлим един мост към следващите теми, защото от тема номер 8 нататък ние започваме с изследването на връзки. Т.е. вече ще разглеждаме признаците не самостоятелно изолирано един от друг, но ще търсим връзки между признаците. А тема номер 7 е нещо, което ще ни помогне в това търсене на връзки, така че тя е с едно междинно положение. И така, тема номер 7 се казва проверка на статистически хипотези или статистическа проверка на хипотези, или още може да се нарече тестове за значимост. Като тук в заглавието в програмата е написано статистическа проверка на хипотези и съответно в скоби са сложени тестовете за значимост. Сега тук, както казах, ще започнем с теоретичното въведение. Има няколко важни неща, които трябва да кажем най-напред. Най-напред трябва да кажем какво е това статистическа хипотеза и по какво една статистическа хипотеза се отличава от една изследователска хипотеза. Защото вие знаете и от бакалавърската си степен на това, което сте правили до сега, че винаги, когато вие започвате да правите едно изследване, вие формулирате някакви изследователски хипотези. А тук вече говорим за статистически хипотези, така че трябва да направим тази разлика между изследователска хипотеза и статистическа хипотеза. И започваме с това, че изследователските хипотези винаги са по-общи, докато статистическите хипотези винаги са по-конкретни. Защото, когато ние говорим за статистическа хипотеза, ние винаги имаме предвид някакъв параметър. Сега, този параметър може да е най-различен. Всичко, което до сега разглеждахме с вас, може да бъде параметър. Процент, съответно средна аритметична, стандартно отклонение, асиметрия, ексцес, мода, медиана. Всички тези характеристики, всяка една от тях може да бъде параметър. Така че това, което е специфично за една статистическа хипотеза, че тя винаги се формулира спрямо някакъв параметър. И да кажем пример. Вие изследвате мотивация и имате хипотеза, че мотивацията зависи от заеманата длъжност, от нивото в йерархията. Това е най-следователска хипотеза. Когато кажете, аз предполагам, че мотивацията зависи от нивото в йерархията, вие сте формулирали най-следователска хипотеза. За да може обаче тази изследователска хипотеза да бъде проверена с данни, вие трябва да я преформулирате като статистическа хипотеза, т.е. трябва да я конкретизирате. Изследователската хипотеза все още е прекалено обща и тя, за да може да се провери с данни, трябва да се конкретизира. И има различни варианти, по които да я конкретизирате. Нали, най-лесният вариант е да кажете: моята хипотеза е, че има разлика в средните стойности на мотивацията между различните нива в йерархията. И по този начин тази изследователска хипотеза вече стана статистическа, защото вие дефинирахте параметър. Казахте средна аритметична. Тоест ясно е, че от тук нататък ще изчислявате средни аритметични и ще сравнявате средни аритметични. Така че когато кажете има разлика между средните стойности на мотивацията между различните йерархични нива, тази хипотеза вече се превръща в статистическа и позволява да бъде проверена с данните. Друг вариант. Тъй като ние с вас
във вчерашния ден, говорихме за норми. И говорихме, че може да направим нова променлива с категории под нормата, в нормата и над нормата. И тогава вие може да кажете така. Има разлика в процента на лицата, които са над нормата, между различните иерархични нива. Така че отново същата изследователска хипотеза се дефинира като статистическа хипотеза, само че този път параметъра е процент, а не е средна. Така че една и съща изследователска хипотеза може да я дефинирате по различни начини, като използвате различни параметри, но в крайна сметка това ви помага вече, защото когато вие изрично укажете кой е параметъра, това вече позволява вие този параметър да го изчислите от данните и съответно този параметър да го сравнявате между различните групи. Дали ще е по пол, по възраст, по образование, по стаж, независимо. Важното е, че вие сте казали, аз ще сравнявам средни, или аз ще сравнявам проценти, или аз ще сравнявам нещо друго, моди или медиани, или каквото си решите. Така че това е първата особеност. Изследователската хипотеза се превръща в статистическа, когато се конкретизира параметъра, който ние ще изчисляваме тук нататък. Втората особеност на статистическите хипотези, отново в противовес на изследователските, е следната. Когато ние говорим за една изследователска хипотеза, ние имаме позитивно и негативно. Позитивна формулировка, негативна формулировка. И има едно такова правило, че позитивното твърдение може да бъде доказано категорично, а негативното твърдение никога не може да бъде доказано категорично. Тоест, позитивно твърдение винаги се доказва със 100% вероятност, а негативното твърдение се доказва с някаква вероятност, която е по-малко от 100%. Един елементарен пример. Значи имаме изследователска хипотеза, че има живот на Марс. Тогава изпращаме разни летателни апарати до Марс. Те летят, търсят някакви проби, намират някакви проби, намират живот, за който живот се доказва, че той не е привнесен от Земята. И че това не са някакви микроорганизми, които са дошли със самия летателен апарат. Значи това са местни марсиански организми. И това е достатъчно ние да сме сигурни, че на Марс има живот. Тоест категорично доказваме, че на Марс има живот. Обаче ако тези апарати, които летят до Марс, нищо не открият, това се още не доказва, че на Марс няма живот. Може да има, но ние още да не сме го открили. Така че ако се открие, 100% гаранция, че позитивното твърдение е вярно. Ако не се открие, няма 100% гаранция, че негативното твърдение е вярно. Може да е вярно, вероятността да е вярно е много голяма, но все пак има някаква, макар и малка, но все пак различна от нула вероятност и да не е вярно. Така че това е една особеност на изследователските хипотези. А какво се случва при статистическите хипотези? Това, което се случва при статистическите хипотези, е, че когато говорим за статистически хипотези, и двете твърдения, и позитивното, и негативното, се доказват с вероятност по-малко от 100%. Тоест, тук дори позитивното твърдение не може да се докаже с 100% гаранция. Така че и позитивното, и негативното имат известна, малка, разбира се, но все пак различна от нула вероятност и да не сме прави. Това отличава също статистическите хипотези от изследователските хипотези. Сега, какъв е генезиса на това нещо? Откъде идва тази особеност, че статистическите хипотези се доказват с вероятност, която е по-малко 100%? Идва от там, че ние опираме до проверка на статистически хипотези само когато работим с извадки. Тъй като ние досега с вас за извадки не сме говорили, трябва да кажем няколко думи. Значи най-напред вие имате една съвкупност. Имате една съвкупност
Тази съвкупност има обем N голямо и вие искате да изследвате тази съвкупност. Но, ако тази съвкупност е прекалено голяма или е много бързо променяща се, или и двете, хем е голяма, хем е бързо променяща се, вие няма как да направите изчерпателно изследване. Не може да наблюдавате изчерпателно всички изследвани лица в тази съвкупност. Защото, когато правите едно изследване, каквото и да е то, вие винаги сте ограничени от три групи ресурси. Първата група ресурси, това ви е екипа. Колко голям е екипа, с който работите. Втората група ресурси, това е времето или сроковете, които имате. И третата група ресурси, това са парите. С какво финансиране разполагате. И тъй като обикновено всички тези ресурси са ограничени, ако имате много голяма или много бързо променяща се съвкупност, вие не може да я изследвате изчерпателно. Сега, тези три групи ресурси са взаимозаменяеми, но само до известна степен. Тоест, ако една от тези групи стане 0, не може да проведете изследване. Така че може да заменяте, но не може нито една от тези групи да изчезне напълно. Сега, как става заменянето? Ако екипа ви е малък, това какво означава? С малък екип ще ви трябва по-дълго време да проведете изследването. Ако сроковете са ви кратки, това какво означава? За да проведете изследването в кратки срокове, ви трябва по-голям екип. И съответно по-големи екип води до повече пари. Ако парите са ви малко, това какво означава? Малкото пари водят до малък екип. Малки екип води до дълго време на провеждане на изследването. До удължаване на сроковете. Така че може взаимно да замествате, но не може да замествате безкрайно. Ако някой от ресурсите липсва, просто изследване не може да се случи. И така, когато ние сме ограничени от тези ресурси, не може да наблюдаваме цялата съвкупност изчерпателно. Какво правим? Наблюдаваме само част от нея. Тази част от нея се нарича извадка и тук обема ще го отбележим с малко N. И всъщност, целта е на базата на тази извадка ние да направим някакъв извод за цялата съвкупност. Сега малко терминология. На български съвкупността се нарича генерална съвкупност, а съответно извадката си е извадка. На английски, както вече споменахме с вас, съвкупността се нарича population, от популация, а съответно извадката се нарича sample. Значи същата причина, която е довела до това, че се използва думата популация, именно че е започнато в биологията и там се работи с популации. Същата причина е довела до това, че извадката се нарича sample, защото знаете, на английски sample означава проба или образец. Тоест имаме някакъв образец от някаква популация и следваме този образец. Така че оттам в английски език е останала думата sample. Сега, когато ние търсим някаква числова характеристика в генералната съвкупност, тази числова характеристика се нарича параметър. Именно този параметър, който вече споменахме с вас. Дали ще е процент, дали ще е средна, медиана, мода, стандарт, отклонение, асиметрия, няма значение. Която и числова характеристика в генералната съвкупност да ни интересува, я наричаме параметър. Съответно, когато изчислим пък аналогичната числова характеристика, но в извадката, това се нарича оценка на параметъра или само оценка. На английски преводът е буквален. Параметър е параметър, оценка е estimation. Така че имаме оценка на параметъра. И всъщност, именно тук вече влизат тези вероятности. Защото, когато ние наблюдаваме само една извадка, не наблюдаваме цялата съвкупност, това означава, че изводите, които ние ще направим, т.е.
ние използваме оценката, за да направим някакъв извод за параметъра, но този мост между оценка и параметър, който ще ни помогне да направим извода, е един дял от математиката, който се нарича теория на вероятностите. И фактически, за това, винаги когато формулираме една хипотеза за някакъв параметър, ние работим с извадки, т.е. разполагаме с оценките и за да може от оценката да направим извод за параметъра, трябва да работим с вероятности. Именно за това при статистическите хипотези винаги всичко е с някаква вероятност. Дори позитивното твърдение също е с някаква вероятност, а не както при изследователските хипотези да е гарантирано на 100%. Така че от тук нататък ние с вас винаги, когато кажем, че имаме работа с извадки, винаги ще говорим за параметри и винаги ще опираме до проверка на хипотези. Сега, това беше втората особеност на статистическите хипотези. Именно, че имаме не нулева вероятност да сбъркаме. Тоест винаги вероятността да потвърдим едната или другата хипотеза е по-малка от 100%. Нямаме абсолютна сигурност, нямаме абсолютна гаранция, че едната хипотеза е вярна или не е вярна. И третата особеност е, че когато говорим за статистически хипотези, винаги ги дефинираме по две. И то са точно по този начин. Негативно и позитивно. Едната хипотеза се нарича нулева хипотеза и тази нулева хипотеза гласи, че това, което изследваме, го няма. А съответно, другата хипотеза се нарича алтернативна хипотеза и тя гласи, че това, което изследваме, го има. Сега, какво може да изследваме? Ние ще започнем с вас, може би днес, ако не успеем не следващия път, ще търсим разлика. Така че нулевата хипотеза е, че няма разлика или че има разлика. А от следващата тема, номер 8, когато започнем да изследваме връзки, там пък нулевата хипотеза е, че няма връзка, а съответно алтернативната хипотеза е, че има връзка. Така че може да изследваме различни неща, но винаги нулевата хипотеза се дефинира, че това, което изследваме, го няма. Алтернативната хипотеза се дефинира, че това, което изследваме, го има. Тоест, позитивното твърдение е алтернативната хипотеза, а съответно негативното твърдение е нулевата хипотеза. И сега, ако обединим тази трета особеност с втората особеност, че всичко е свързано с вероятности, можем да обобщим тези две особености в една табличка, която аз сега ще направя. Ще започнем да попълваме заедно. Ето е таблицата. Значи, този начин на дефиниране на хипотезите и на нулевата и на алтернативната хипотеза се нарича пълна група. Пълна група, това означава, че двете хипотези не се застъпват взаимно. Тоест, не може съответно хем да е вярна нулевата, хем да е вярна алтернативната. Тоест не може едно нещо едновременно да го има и да го няма. Те са алтернативни една с друга. Или го няма, или го има. Така че двете хипотези не се припокриват. Това е едното изискване за пълна група. Второто изискване за пълна група е двете хипотези, или там колкото са на брой, може да са повече, но в случая са две, да изчерпват абсолютно всички възможности. Т.е. когато ние казваме
има разлика или няма разлика, първо, не може едновременно хем да има, хем да няма, но второ, няма нищо друго. Ако няма, единствената алтернатива е да има. Ако има, единствената алтернатива е да няма. Няма трета възможност. Затова се наричат пълна група, а в английски език се наричат по малко по-различен начин. На английски се наричат mutual exclusive and exhaustive. Т.е. взаимно изключващи се и взаимно допълващи се. Което по смисъл е същото. Взаимно изключващи се, защото не могат да са верни и двете едновременно. Взаимно допълващи се, защото изчерпват всички опции. И няма нищо друго освен тях. И тогава, когато те са взаимно изключващи се и взаимно допълващи се, това означава, че когато се питаме коя е вярната хипотеза, избора е между двете. Може да е вярна нулевата, може да е вярна алтернативната, но не могат да са верни и двете едновременно и няма нищо друго освен тях, което би могло да бъде вярно. Така че или вярна или нулевата, или алтернативната. Само че за да разберем коя е вярна, ние трябва да проведем изчерпателно изследване. Ние обаче не можем да проведем изчерпателно изследване, заради ограниченията, които споменах, правим извадка. Когато правим извадка, ние вече не можем да кажем коя е вярна, коя е грешна, а можем да кажем коя приемаме. Т.е. ние събираме данни, правим някакви изчисления и на базата на тези изчисления правим извод. Извода е, че приемаме едната хипотеза или приемаме другата хипотеза. Т.е. ние можем да приемем нулевата хипотеза, може да приема алтернативната. Нали, не може да ги приемем и двете, защото те се изключват взаимно и няма нищо друго освен тях, което да бихме могли да приемем. Така че, виждате, че когато комбинираме това, кое е вярната хипотеза и коя хипотеза се приема в резултат на нашите данни от извадката и в резултат на изчисленията, които сме направили, се получават 4 комбинации. Когато нулевата хипотеза е вярна и нашите данни, нашите изчисления са ни довели до извода, че трябва да приемем нулевата хипотеза, ние всъщност сме направили верен извод. Също така, когато алтернативната хипотеза е вярна и нашите данни, нашите изчисления са ни довели до извода, че трябва да приемем алтернативната хипотеза, ние също сме направили верен извод. Извода, който сме направили, е верен. Ако обаче е вярна нулевата хипотеза, а нашите данни и нашите изчисления са ни довели до извода, че трябва да приемем алтернативната хипотеза, ние сме допуснали грешка. Тази грешка се нарича грешка от първи род. На английски се нарича type 1 error. Съответно, обратното. Ако е вярна алтернативната хипотеза, а нашите данни, нашите изчисления са ни довели до извода, че трябва да приемем нулевата хипотеза. Това се нарича грешка от втори род. Съответно на английски е type 2 error. Сега на английски, освен type 1 error и type 2 error, може да се срещнат и по още един начин. Това е false positive и false negative. Сега, може би сте чували за false positive и false negative или фалшив положителен и фалшив отрицателен резултат, защото тези термини станаха популярни сега покрай тестовете за коронавирус, така че може би сте го чували, но грешката от първи род, това е false positive. Защо е false positive? Защото ние приемаме алтернативната хипотеза, т.е. приемаме позитивно твърдение, то е грешно. Вярно е негативното и затова е фалшив положителен резултат. Съответно, грешката от втори род пък е false negative. Защото пък ние приемаме нулевата хипотеза, приемаме негативното твърдение, а всъщност вярното е позитивното твърдение, така че тук имаме false negative. Така че може да го видите и като type 1 error, type 2 error, а може да го видите като false positive и false negative. Сега, това вече го свързваме с втората особеност, именно, че имаме
не нулева вероятност да допуснем грешка от първи род и съответно имаме не нулева вероятност да допуснем грешка от втори род. Сега, вероятността за допускане на грешка, независимо дали от първи или втори род, се нарича риск за грешка. Така че имаме риск за грешка от първи род, имаме риск за грешка от втори род, които в англоязичната литература обикновено се отбелязват с гръцките букви алфа и бета. Така че алфа е риска за грешка от първи род, а бета е риска за грешка от втори род. Така, като алфа е число различно от 0, т.е. има макар и малка вероятност да допуснем грешка от първи род, бета също е число различно от 0, т.е. имаме също макар и малка, но имаме някаква вероятност да допуснем грешка от втори род. Сега, след като има такива вероятности, след като има риск да сбъркаме, след като има риск да допуснем както грешка от първи род, така и грешка от втори род, всъщност целта ни е да минимизираме тези вероятности. Тоест, риска за грешка от първи род да бъде колкото се може по-малък и респективно риска за грешка от втори род също да бъде колкото се може по-малък. Проблема обаче е, че тези рискове, алфа и бета, те са взаимно обратни, но не пропорционални. Тоест, ако ние намаляваме риска за грешка от първи род, риска за грешка от втори род расте непропорционално. Тоест, риска за грешка от втори род расте по-бързо, отколкото намаляваме риска за грешка от първи род. И обратно, ако ние намалим риска за грешка от втори род, ако намалим бета, то алфа ще расте също непропорционално. Тоест, алфа ще расте по-бързо, отколкото ние намаляваме бета. Така че нашия стремеж алфа и бета да са колкото се може по-малки е неосъществим. Защото ако намаляваме алфа, увеличаваме непропорционално бета. Ако намаляваме бета, увеличаваме непропорционално алфа. Така че няма как да ги намалим и двете. И когато няма как да ги намалим и двете, ние всъщност се стремим и това, което се препоръчва в литературата, е да намалим риска за грешка на тази грешка, която е по-опасна. Тоест тази грешка, която ако я допуснем, ще има по-фатални последици. И въпросът е, коя е тази грешка? Дали грешката от първи род е по-фатална или грешката от втори род е по-фатална? И сега тук ще се опитаме заедно да дадем отговор на този въпрос, като аз най-напред ви дам два примера, в които примери вие да се опитате да разпознаете грешката от първи род и грешката от втори род и след това да се опитате да кажете съответно коя от двете грешки е по-опасна. Дали грешката от първи род е по-опасна или грешката от втори род е по-опасна. Сега, аз до миналата година давах тези примери с спин, но сега вече сме на гребена на вълната и просто ще сменим спина с COVID или с коронавирус. Така че първия пример е следния. Отива някой в лаборатория и си прави тест за коронавирус. Кажете вие кое е грешката от първи род, кое е грешката от втори род и коя е по-опасната от двете грешки. Сега, тъй като тази таблица и всичко, което е написано на този лист, ще ви помогне да отговорите на въпроса, аз ще го държа да го гледате, като междувременно от време на време ще прескачам да видя дали някой не е написал нещо в чата. Така. Човек отива и си прави тест за коронавирус. Кое е грешката от първи род, кое е грешката от втори род?
Сега, за да отговорите на този въпрос, преди това трябва да си дефинирате хипотезите. Нали, нулевата хипотеза е, че човека няма коронавирус. Съответно, алтернативната хипотеза е, че човека има коронавирус. И тогава, какво ще бъде грешка от първи род и какво ще бъде грешка от втори род? А както казах, покрай коронавируса, термините false positive и false negative също станаха популярни. Така че може да зададем въпроси по този начин. Какво би означавало фалшив положителен резултат и какво би означавало фалшив отрицателен резултат? Добре, някой вече написа. Грешка от първи род е фалшив положителен резултат. Да, няма нужда от въпросителния, така е. Но какво означава фалшив положителен резултат? Добре, няколко човека пишат едновременно. Означава, че пациента не е болен. Да, това е половината от отговора обаче. Означава, че пациента не е болен, а теста показва, че е. Или за да е фалшив положителен, означава, че човека е здрав, теста показва, че е болен. Така. Добре, и това е грешка от първи род, съгласен. Така че грешката от първи род е, когато теста на здрав човек покаже, че човека е болен. Грешка от втори род ще е обратното. Или, когато пък теста на болен човек показва, че е здрав. Т.е. реално някой е заразен, а съответно теста показва, че не е. Добре, успяхме да идентифицираме грешката от първи род и грешката от втори род. Сега, от тук нататък следва да кажете коя е по-опасната от двете. Значи от първи род беше теста на здрав човек да излезе положителен. Грешка от втори род беше теста на заразен човек да излезе отрицателен. Коя е по-опасната от двете? А някой го е написал вече. Добре. Добре, по-опасна е грешка от втори род, фалшив отрицателен. Добре. Добре, добре, втори род. Супер. Добре, окей. Okay. Значи, по-опасна е грешката от втори род. Съгласен съм с вас в случай. Така че това беше първия пример, свързан с коронавируса. И вие казахте, идентифицирахте правилно грешката от първи род и грешката от втори. И съответно, правилно казахте, че грешката от втори род е по-опасната грешка. И това, разбира се, обяснява защо е паниката на политиците, защото те се страхуват именно от грешка от втори род в момента. Или страхуват се, че би могло, макар че данните все още показват ниски стойности, би могло това да е грешка от втори род и че може да се получи сериозна, нали, сериозна заболеваемост и смъртност, ако го изпуснат. Така, сега продължаваме примера. Примера е следния. Нали, има коронавирус и има различни компании, които разработват лекарство, за да лекуват коронавирус. И когато едно лекарство се разработва, то трябва да се тества. И съответно нулевата хипотеза е, че това лекарство няма ефект. Тоест, то не лекува коронавируса. И обратното, алтернативната хипотеза е, че това лекарство има ефект. Тоест, то лекува коронавируса. В случая, коя е грешката от първи род, коя е грешката от втори род и коя е по-опасната от двете грешки? Добре. Това, което сте написали, ако мисли, че при приема той лекува, в същото време не лекува, това коя е грешка? Първи или втори род?
обратното, от първи род е. Нали? Значи, ако лекарството не лекува, т.е. ако е вярна нулевата хипотеза, а теста показва, че лекува, т.е. ако ние си мислим, че лекува, пък то реално не лекува, това е грешка от първи род. И обратното, ако лекарството реално лекува, а теста покаже, че то не лекува, това е грешка от втори род. И тук стои въпроса сега, коя е по-опасната от двете грешки? Значи в единия случай имаме лекарство, което няма ефект, но теста показва, че има. А във втория случай имаме лекарство, което има ефект, а теста показва, че няма. Коя е по-опасната от двете грешки? Сега, казвате от първи род. Добре. Съгласен до някъде. Защо съгласен до някъде? Защото тази грешка от първи род е опасна от гледна точка на тези, които вече са болни. Защото те ще започнат да приемат едно лекарство, мислейки, че ще се излекуват, а всъщност няма да се излекуват. Но грешката от втори род тук всъщност също може да се окаже опасна. Защото това какво означава? Означава, че някой е произвел лекарство, което ще свърши работа, обаче комисията по здравеопазване или там контрол на лекарствата ще го отхвърли това лекарство. А след като комисията по контрол на лекарството отхвърли това лекарство, какво означава? Означава, че трябва да чакаме следващото да се появи. Тоест трябва да чакаме още 2, 3, 5 месеца, половин година да се появи следващото лекарство. А това са пропуснати ползи в случая. Ако ние знаехме, че това лекарство е годно, ние тия 3 месеца щяхме да лекуваме хората с него и те реално щяха да се излекуват, а сега ние ги оставаме без лечение и чакаме да се появи новия продукт. Така че ако гледаме така, малко по-широко, ще видим, че тук и двете грешки са опасни. Разбира се, грешка от първи род е непосредствено опасна. Тя е животозастрашаваща за тези, които вече са болни. Тоест тук бихме имали директна загуба, ако стане проблем. Ако се прояви такава грешка, докато грешка от втори род, тя не е толкова непосредствено опасна, тя е по-скоро пропусната полза. Така че много често, когато ние сравняваме грешките от първи род и грешките от втори род, много често едната грешка е директна загуба, другата грешка е пропусната полза. Така че ние трябва да преценим кое е по-важно за нас в момента, да минимизираме загубите или да минимизираме пропуснатите ползи. Така че тези два примера имаха за задача ние да отговорим на въпроса, т.е. да се опитаме заедно да отговорим на въпроса, коя е по-опасната грешка, която да минимизираме. Както виждате, аз нарочно съм подбрал такива примери, от които да стане ясно, че няма общо правило. Не може да кажем, винаги грешката от първи род е по-опасна. Или не може да кажем, винаги грешката от втори род е по-опасна. Има ситуации, в които грешката от втори род е по-опасна, има ситуации, в които грешката от първи род е по-опасна, а има ситуации, като тази във втория пример, при който и двете грешки са опасни и ние всъщност трябва да преценим кое е по-важното. Директната загуба или пропуснатите ползи. Така че, за съжаление, отговора на въпроса коя е по-опасната от двете грешки не е категоричен, т.е. не може да кажем винаги едната или винаги другата. Т.е. всеки път, при всяка конкретна проверка на хипотези, ние трябва да се запитаме. Винаги трябва да се запитаме при тази наша конкретна проверка, кое е по-опасната. Грешката от първи род или грешката от втори род. Сега, и питайки се, ние всъщност се натъкваме и на още един проблем. Този проблем е, че когато ние реално започнем с конкретните примери, вие ще го видите на живо, сега ви го казвам в аванс, когато реално проверяваме хипотези, бетата не се вижда никъде. Тя не се изчислява, не се вижда, изключително невидима е за нас. Ние виждаме само алфата, т.е. ние можем да контролираме само грешката от първи род.
Сега, това обаче, че не виждаме грешката от втори род, не означава, че тя не съществува. Не означава, че е изчезнала. Така че, ние контролираме алфа, но винаги трябва да държим главата си сметка, че и бета съществува и също така да държим главата си сметка, че двете са обратни, но не пропорционални. Защото ако не държим тази сметка, ние може да попаднем в изкушение да намаляваме неограничено алфа. Окей, ние ще намаляваме неограничено алфа, защото алфа я виждаме и защото алфа я контролираме, но намалявайки неограничено алфа, това означава, че бета расте още по-бързо, отколкото ние намаляваме алфа, а това остава за нас невидимо. Но както казах, това, че не го виждаме, не означава, че не се случва. Така че винаги трябва да имате едно на ум и винаги да се стремите да удържате порива си, да намалявате алфа прекалено. Сега, добрата новина все пак е, че в практиката има някои стойности на алфа, които са се наложили и които ние можем да използваме и най-често използваме. И това са три стойности на алфа, които най-често се използват в практиката. Първата стойност на алфа, която се използва основно в социалните науки, в частност и психологията, е 0,05, което съответно е 5%. Тоест, ние казваме, че допускаме 5% риск за грешка от първи род. Тоест, допускаме, че грешката от първи род няма да надхвърля 5%. Тя може да бъде по-малко от 5%. Ако е по-малко от 5, окей, съгласни сме. Но въпросът е, че казваме, че това е приемливата граница. Всичко над 5% вече е неприемливо. Другата стойност, която се използва в практиката, е 0,01, което пък съответно е 1%. Тази стойност се използва основно в природните и в инженерните науки. А третата стойност, която се използва в практиката, само че тук ми трябва един символ, който ще видя дали ще го намеря бързо, е... Като вчера ще бъде, пак ще търсим символи. Докато го търся да ви кажа, третата стойност е 0,001. Което съответства на 0,1% или съответства на 1 промил. Но тук вече това, което търся, е по-малко или равно. Тоест 0,1% или по-малко от 0,1%. Остава само да намеря къде е по-малко или равно. Тук намерихме го. Значи по-малко или равно на 0,001, което съответства на 0,1% или съответства също така на 1 промил. Тук вече имаме символ за промил. Така. Сега, този риск за грешка, който е много малък, той пък се използва в медицината и фармацията, защото се счита, че там последиците могат да са фатални, ако допуснем такава грешка. И затова преди малко, когато казахме, че при тестване на лекарства грешката от първи род е по-опасна, а именно по тази причина се избират такива ниски рискове за грешка. Тоест,
ако ние трябва да тестваме едно лекарство и да сме сигурни, че то лекува съответното заболяване, избираме много нисък риск за грешка, за да не навредим на пациентите, които вече са болни. Така че ние от тук нататък с вас ще се концентрираме върху първата стойност и ще работим с, съответно с 5% риск за грешка, който е някакъв добър баланс. Т.е. алфата не е много ниска, но това пък означава, че и бетата от своя страна не е много висока. Така че при 5% може би сме намерили баланса между двете грешки. Грешката от първи род и съответно грешката от втори род. Но пак казвам, зависи от това в каква научна област работите. В различните научни области е прието някаква стойност и вече всички знаят, че работят точно с тази стойност. Така че това е по отношение на теоретичното въведение към темата за проверката на хипотези. Сега, единственото, което трябва да кажем, а след това в SPSS ще продължим, е, че аз казах, нали, че ние за да проверим една хипотеза, ние събираме данни и правим някакви изчисления, изчисляваме нещо. Това, което изчисляваме, се нарича критерий на проверката. Сега, на български думата е критерий на проверката, на английски обаче не се нарича критерий, наричат се тестове. Така че, много често колеги на български го казват тестове. Така че, когато отидем към съответните критерии, ще видите, че имаме съответно, може да го наречем еди кой си критерий, може да го наречем еди кой си тест. Тест просто е привнесено от английски език. Така. И съответно, след като казахме всички тези неща, можем да преминем към конкретни хипотези и техните проверки. Но най-напред аз ще спра записа.